Коста хора, аз съм Алекс Попов, тук до мен е Иван, той ще гледа как играе, сега на Subway Surf. Днеска сме на училище, снимаме на училище. Госпожата е пуснала телевизора и ако се чува от децата или от телевизора. И абонирайте се за мен и също за Иван, се го намерите долу в коментарите. Той ще снима, само трябва един приятел от двата фикса да дойде и да му го прави това. И просто сега ще мълчим и ще играем. Двамата ще се редуваме. Да. Какъв ми е рекорда? Много лаги. Да, бе, слушай. Да, аз. Чакай. По два пъти. Емо е събирал най-много 100 стотинки. Емо? Да. Най-много 100 стотинки, да. В неговия клип ако искате да намерите клипа на Емо, пишете в коментарите Емил Танев и ви излиза едно човече. Това е той и ако искате да се... Не му се абонирайте, защото прави много тъпи клипове. Ще показва, ще снима един клип, където котката му стоякала. Да, това е бати тъпото. Да, аз не съм му се абонирал. Аз не съм се абонирал. И ако искате да се абонирате за двата хипса, просто пишете двата хипса, не с букви. Пиша 2 и хикс. 2 хикса. Двата хикса. С букви само двата хикса пиши. Аз вече колко събрах? 200. Вчера също снимахме клип. Очаквайте тази вечер очаквайте още един клип на Когама. Ще се свържим по каскаш това, бе? Не, Viber май. Не, Messenger. Да, по Messenger. Viber. Да, и на кусър ще ходим. Ай, на Когама пак. Ай. Те те подгони, като ти не се ударил никъде. Виж, ако се ударя леко, ще ме подгони. Знам. И се махне всичко. Това ти предпазва. Удари се някъде. Да, видях. Подгони маршрут се ударих. И това е якото на скейтборда. Оп, на ховерборда. Или това не е ховерборд, не знам. Бутушки. Те са яки. О, дай сега. Ето сега Иван. Сега аз ще да видя колко пари е събрал. Събирам за... Чакай, може ли само за малко? Да ви покажа за кой събирам. Само да ви покажа кои имам. Имам тази, този. И сега ще събирам за Ninja 20 000, аз помня. Толкова. И Иван сега. Аз сега си играя. И той ще прави също клипове, ако и не му давайте пак да се надължи, защото изделива се много, аз не му дадох, отивахме на училище, има преди. Нали, Иван? Не съм те прибил чак, само леко. Защото се дава хвалят надолу. Тях няма ги бия. Не може да скриша. Да, защото аз не знам. Долу да напишете в коментарите коя игра искате да играем. Каквото и да се изтеглим, да знае, че на телефон играем. Да. Ами, нали, по-бизента това значи, че ако искате да... 10 минути сам да го правим. Ако искате да снимате клипки, много виждане си изтеглите. Да, много полезно. Иван още не знае как да се го направи. Да, и затова ще мина няколко дена докато си го направя. И той ще снима. Направи. И лаги. Не лаги, просто направи го нагоре, пък са лаги. Купа и нинджата. Имам 2 стикве. Трябва 15 ключа и това е много готино. Ето най-готино. Сега почвам да събирам за ръка. За какво? Не знам. Ето нинджа да снимам.
на Clash of Royale. Не Clash of Clash. Clash of Clans ще играем. Тази вечер ще снимам. Да кажа колко съм развит. Да, най-много 10 минути да бъде. Най-много къде. Много трудно може да ми се мине рекорда. Боснах се веднага ме подгони да се кажа. Леко се боснах ме подгони. И това ще се забавя. И след това ще играе веднъж и спираме. И пишете в коментарите долу, ако искате да снимаме на програма на CSGO.6, такива игри. Аз няма да участвам на CSGO.6, защото не ми трябва. Добре, аз тази вечер ще правим два типна програма. Ще пробваме да се срещам пак, ще спирам. Няма да се пробваме, ще се срещам. И хора, това ще бъде за клипа. Искам само да се обвинявате за Иван, за BG Monster Game, за двата кикса и разбира се... BG Monster Games, да?